много се ядосала. И вече и казала да отиде да играе на кладенеца. Долу в къщата е имал един дълбок кладенец. Но почти колкото се вижда, ако падне един човек вътре. И тя се играла с куклата. По едно време куклата е падна. Тя без да мисли, така, и тя не виждаше и без да иска се спънала и паднала в кладенеца. Майка ми слушала, майка ми чула как паднала, как тя паднала и веднага дошла. Що да види? След и паднала долу. Следващия ден довела и веднага довела пожарната да я извади. Но вече изведнъж, знаеш ли какво стана? Какво го нямаше? Седно не е падало. На другия ден идва, после след няколко години там те се там зашивели друго семейство. Браво! Чупил. Дай да изкара. Това е нормално. И после... Чупи картинката! Чупи стойката! Не е стойка. Не е нищо. Това ли са... Да, книжка се въпрос. Нали? И те... Ясно какво това е? Не знам, снимам. Снимам и сега като